Отиде си най-известният уфолог в България, професор Стамен Стаменов. Ученият, който е автор на книгите «Говори космосът и събуди се човечество», е издъхнал в болница Пирогов на 5 юли вследствие на осложнение от диабет. Неодавна професорът, който бе дългогодишен водещ на предаването «Дневникът на уфолога» по телевизия СКАТ, каза, че България ще оцелее на пук на всички предатели в нашето общество. Той бе председател на Асоциация Феномени. Точно в това, в което ни най-малко се очаква да има намеса на уфология или на извънземни, точно тук е най-голямата тяхна намеса. Извънземният фактор не си поплюва, той си е разчел нещата отдавна. Говорим за тези тъмни сили, които откладат нашето общество и цивилизация от дълбока древност до ден днешен. Роденият през 1956 г. в Етрополе Стамен Стаменов е дипломиран физик и специалист по паранормални явления и парапсихология. Завършил е авиационно въоръжение и ракетна техника във Висшето военно-въздушно училище в, в Долна Митрополия и автоматика и телемеханика в Техническия университет София. Професор Стаменов споделяше вярването, че България е страна, която е докосната от Бога и ако не се пробудим духовно и не оценим реално какво ни е дал Господ, теглото ще е жестоко. Той работил в САЩ като лектор, председател Бейна на Международната асоциация на феномените в Бруклин и член на Международната ноосферна организация. Погребението ще се извърши в тесен семейен кръг в град Етрополе, а след отпадане на извънредните мерки след 15 юли, приятелите му ще организират прощално събитие в памет на професор Стамен Стаменов. Поклон пред светлата му памет.